И специално за моите двама зрители последно видео от банята и най-вече от нейния, какво беше това? Силикон. Така, това е втория ред. Малко се е получило. Може би малко лешево се е получило, но ще свърши работа. Разбрах аз, че силикона не е много правен за запълване на дупки, т.е. за изграждане на нещо като стена или фуга, ама само за запълване на фугата. Може би има някакъв силикон като сугрото, който е като пластилин и става за такива неща, но работим с каквото можем. И така, сега почиствам и утре дори ще се изкъпем.